Здравейте, граждани на Република България! Днес, на този ден, е роден значимия български оператор Иван Вацов. Честит рожден ден, Ванка! Здраве, любов, късмет, успех, щастие, големи филми, големи сцени, големи награди. Хубаво изкарване! Ванка, честит рожден ден! Пожелавам ти много творчески успехи, много любов, да заведеш много хубаво нови апартамент, много жени да има вътре, нова кола, много пари, всичко най-хубаво. И много филми. Ванка, честит рожден ден! Ай така кърпа червената се ме сложил да има цветен елемент в кадъра специално за тебе, да е малко операторски чака. И здраве, и пари, и умната, и русата, и тази с големите цици, и да жена ти да гледаш, от ще му убие. Чера да. Абе, Ванка, честит рожден ден, бе, моето момче. Айде! Ванка, честит рожден ден, да си жив и здрав, адски много творчески успехи, в личен и професионален план, много филми да има и май ти време вече те женим. Ванка, честит рожден ден, пожелавам ти никога повече да не ти идва Мензис. Питър Мензис. Вацов, с него никога винаги ми е приятно да си пия бира и да работя. Да работим заедно. Никога не сме се карали до сега и за мен е един много добър приятел. Да е жив и здрав. Честит рожден ден, всичко най-хубаво да се видим на терена. Жив и здрав, все такъв непринуден, готин, нахилен и щастие много да има в живота. Честит рожден ден, Ванка, да си жив и здрав, пожелавам ти много филми, всичко най-хубаво и всичко да ти е на 5 и 6. Здрасти, Ванка, честит рожден ден, да си жив и здрав, всичко най-хубаво ти пожелавам. Ванчо, честит рожден ден, пожелавам ти много усмивки, много щастие, много готини моменти и само хубави хора около теб. Честит рожден ден, да си жив и здрав. И от Алекс. Тижен, кажи. Здрасти. Много да ме слушаш, чиче. Да. И само да ме... По-големи филми и повече успехи на световна сцена. И много щастие, късмет и любов. Желая на господин Вацов благополучие, просперитет, целомъдрие, благосъстояние, блаженство, похотливост и фокус. Да има фокус. Честит рожден ден, Ваци! Много здраве, много любов, Иване! Най-накрая научи се да работиш, за да живееш, а не да живееш, за да работиш. Много те обичам! Здрасти, Ванка, честит рожден ден! Пожелавам ти да си жив, здрав, много щастие, любов и много красиви филми. Ванка, честит рожден ден! Честит рожден ден! Да си жив и здрав, щастлив и много да ни радваш. Ванка, да си жив и здрав, Ванка! Честит рожден ден! Честит рожден ден! Вацов, честит рожден ден! Кой честит рожден ден? Ванката, Вацов. Ванка ми честит рожден ден! Ей, бай Ванчо, честити... Чакай да гледам му камерата, бе. С тия камери не се научихме. Тие простите актьори. Честити рожден ден, да си жив и здрав, да илядиш много ти на нанайна и те така. И да си много благ. И всъщност ти последно какво работиш? Аз така и не разбрах. Айде, поздрави ти тук от шебекстейджа на България търси мутант. Талант. What do you think you dug up? I don't know, I couldn't see. But it looked important to him. Какво да е? Ванката. Ванка, честит рожден ден! Много хубав филм! Страшен филм! Супер яка! Много интересен, жив и здрав! Жив и здрав и по-хубави от тоя! Много! Стига бе! Кажи му не филма! Честит рожден ден, Ванка! Clap along if you feel